Определени текстове в проекта Закона за училищното образование провокираха безпокойство сред ресурсните учители в България. Педагозите обучават деца със специфични потребности, които трябва да имат гарантиран равен достъп до училище, за да се интегрират в обществото. Проектът на Образователното министерство обаче дава право на училищния екип да прецени потребностите на децата. Според нас, ако това се случи на ниво само училище, ще създаде реален риск от създаване на специални паралелки в рамките на общообразователните училища, което е проблем, тъй като от интеграция на тези деца ние ще започнем да вървим към модел на сегрегация. Това не е най-правилното решение според мен, защото най-често децата с специални образователни потребности не пречат на останалите ученици, а ползите за самите деца са безспорни. Промяната в образованието трябва да е следната – индивидуален подход към всяко дете. Другото притеснение на ресурсните учители е свързано с липсата на специалисти, които да подкрепят децата със специални потребности в общините извън областните градове. И ние бихме искали да има гаранция, че всъщност областните ресурсни центрове, които са към момента, ще бъдат запазени като експертиза, за да можете да осигуряват помощ навсякъде, във всяко едно населено място. В момента в страната работят 1300 ресурсни учители в 500 детски градини и в над 1100 училища. В приобщаващото образование са обхванати 11 000 деца.